Можем ли да имаме дигитални изпълнители, които никога не са съществували? Бихме ли слушали музика, гледали филми, в които не е имало никаква човешка намеса? Къде остава човешкото при пълна автоматизация на традиционно човешките дейности като изкуство, философия и политика? Не заедно с Стоян Ставро и Георги Караманев говорим за изкуствено генерирани личности. Приятно гледане! Здравейте, приятели! Аз съм Петко. Остава съвсем малко до най-голямото ни събитие за годината – пролетното издание на Рацио Форум. То ще се проведе на 3 юни в София Тек Парк. По добра традиция ще ви срещнем с международни лектори, които ще ни разкажат за социалния живот на динозаврите, за многообразието на живота и за рисковете и предизвикателствата пред генното инженерство. Сайтът е ratio.bg/spring. Там може да откриете повече детайли за програмата и, разбира се, да си купите билети, които се изчерпват доста бързо. Очакваме ви! Не знам за вас, но аз не се чувствам фантастично, само на 3 часа сън. Бих казал, че никога не съм бил толкова превъзбуден на само на 3 часа сън. Супер странно е, може би от цигарите и кофеина. И мисля, че перфектният момент, в който ми се случи това нещо, е да говорим именно за начина, по който, нали, човек може да бъде видоизменен или заменен вследствие на технологии или съответно вследствие на аугментации върху него. Искаш да кажеш, че искаш някой да те замени. Така. Аз нямам търпение вече някой да ме замени. Аз чаках, се страхува ти. Чаках до преди 5 минути някой да дойде, обаче лови. Няма голямо търсене за моето място. Кажи дубльор. Точно така, да. Нещо като стънт дъбъл, само че за подкасти. Стоян, ти си докарал днес една ужасна книга. Не, аз нямам предвид, че само днес си докарал ужасна книга. Със сигурност това е практика. Нали, има ли нещо, което смяташ, че е ценно от тази книга, с което да постави началото на нашата тема днес? Да, ами всъщност ние Георги сме... И Георги съм докарал, така да се каже, го поканих. Сега тази думичка. Така че от дигитални истории, с който така ще разговаряме по темата на днешния подкаст, която нека да обявим за изкуствените хора. Да, но което обикновено го правим преди... Да почнем нашето да начало, да. Да, все пак. Да. Нали, макар че не е ясно каква ще е темата до края на предаването. Точно, така че това е малко прибързан ход, но все пак, нека да го направим. Та, преди да тръгнем наистина по тая тема и Георги да се включи в нея, тъй като е много хубав текст за изкуствените хора, т.е. хора, които са изцяло генерирани по изкуствен път, имам предвид визуално, виртуално, поведенчески и така нататък. Мисля, искам малко да тръгна наистина от тая книга, която ти каза, и изобщо за въпроса относно хакването на човека, защото реално това, за което ще говорим, изкуствените хора, според мен може да влезе в общата графа на, нали, различни видове хакове, на образа, на поведението, на начина, по който можем да визуализираме един човек. Та книгата е на Игор Шнуренко и се казва именно Хакнатият човек, Homo Fractus. Тя е всъщност втората от една поредица, която той нарича катехон. Даже има дефиниция, някой ако не знае какво е катехон, но държаш от гръцки. В своя християнски смисъл означава исторически субект, обикновено определена държава, изпълняваща мисията да предотврати окончателната победа на злото в историята и предсказаното идване на антихрист. И всъщност Византия е била такава сила, която чрез държавните си закони препятства разпространението на злото и анархията по света. Та този катехон на Шнуренко съдържа 3 части. Аз държа в ръцете си втората преведена. Предстои най-вероятно в съвсем близко бъдеще да видим и третата книга от този катехон. Очевидно, нали, книгата се бори срещу злото и анархията в света. Сериозна част работа от, което от господин Шнуренко. Е хакването, да, на човека. И бих казал, че книгата има много така важни въпроси, които поставя. И ми се струва, че на тях трябва да им се отговори, и то по един категоричен и ясен начин, но както, нали, не знам защо и такъв ли е стила, както четеш нещо, което е наистина смислено, важно, притеснително и което би трябвало да бъде дискутирано, изведнъж следва абзац, в който, нали, се чуеш откъде дойде този абзац, пророк ли слушам в момента, защото е много често говори с ще се случи нещо в момента. Нали, буквално, нали, като че го е видял на сън или някакво откровение е получил, и така не просто алармистки, но и силно политически, като че ли ангажирано говори. Но въпреки това, пак казвам, че темата, която е хванал и въпросите, които го вълнуват, притесненията, които има, според мен са напълно основателни, но не водят до това, което
можеш да прочетеш като възможна интерпретация на страховете. Поради това за мен тази книга наистина е, бих казал, опасна даже, защото тя изглежда така много любопитно, интересно, вижте как е дебели курици, предложена е, нали, смисъл на читателите по един интригуващ едва ли не начин, като едва ли не библията тук на хакнете човек. А всъщност вътре, аз честно, наистина, само от научно-интелектуално усилие, защото трябва да прочета книгата и да я коментирам до края, съм я прочел до края. Иначе това е, как да кажа, не бих го препоръчал лично аз. Разбира се, други хора може да видят друго в тази книга. И така, стигам до това, което искам да. Между другото, сега трябва да се взема да правиш ревюто на книга. Еми, на книги просто е... Комоти си, ме позволите. Да. Колко на час. Да. Сега ще се договорим. Но интересното е, че нали, той фаща идеята. Разбира се, за това как алгоритмите, ето сега, запълват празното пространство, където преди е преобладавал моралът. Напълно съм съгласен. Въпреки, че фасадът на обществото, държавите и международните институции не се е променила, сега зад нея е пусто. И даже той казва, ето, националните държави са превърнали в мемове. Много хубаво. Според мен направо тук може да, човек може да се изуми. Има и много други неща за социума на хакнатите. Човешкият рояк пише. С течение на времето индивидуализма ще бъде обявен извън закона. Всичко ще се управлява от рояка на базата на социален рейтинг. Човека ще се превърне, нали, по-скоро в информационен пул или източник на резервни части. И имаше един хубав цитат за данните. Човек от данните, нали, че от човек от данни ще се превърне в данно човеци човека и всъщност ще бъде една празна... Хомодатум. Примерно, да, защо не. Да, включително щастието в един момент може да се продава като услуга, а със сервис, нали, емоция със сервис и така нататък. Т.е. стандартизация, нали, хората данни вече няма да имат воля, ще имат просто някакво присъствие, т.е. ще бъдат хакнати през волята си основно, което ние сме си говорили, че за мен наистина това е много важните неща, които различават човека от изкуствения интелект, тъй наречен, но за мен погрешно понятие. И последният цитат, който вече проличава, нали, на къде отива, след като диагнозата според мен анамнезата е много, на места е много точна. И бих казал, че напълно ще съгласа с него и така бих започнал разговор, но изведнъж последното, което цитирам от него, заедно ще проследим, казва той, когато казва какво ще направи в тази книга, развитието на истинския еволюционен план, замислен от елита. И ревизирам живота от цифровия левиатан. Между другото, много силна метафора за цифровия левиатан. Това според мен доста добре показва ролята на изкуствения интелект и особено връзката с левиатан на Хобс. И в Библията той прави такива паралели. Така че цифровия левиатан е... добре му се е получила тази метафора, но по-нататък, първият етап от този план. Хакването на човека, на елита, замислено от елита, хакването на човека с цел контрол и управление, вече е на финалния си етап. И тъй като процесът практически не срещна никаква съпротива, левиатанът премина към втория етап. Замяната на хакнатия човек с човек от данни, т.е. пълна дигитализация на хората и постигане на 100% предсказуемост на поведението на всички, на всеки и на всички. Нали? Ето, пълна дигитализация на хората. И това е всъщност, как да кажа, моят преход, оставяме вече на страна, книгата към темата на Георги, която е, нали, наистина, според мен е демонстрация на това как сме успели да правим 100% изкуствени хора. Т.е. това са личност, той ще обясни може малко по-подробно, тъй като го е проучвал и преди 2 години и сега, и ще не даде примери, които имаме 100% личности в кавичка, или по-скоро имиджи, които обаче не съществуват реално в физическия свят, като хора, може би съществуват като нещо друго. Георги, ще ни въведеш ли в темата с пример? Тая тема е много голяма. Да. Не знам ти дали си попадал на Хакери на човешките души на Иван Попов, много интересен киберпънк от 90-те, в който, да, ето много подобно заглавие, само че е художествено. Той рисува как чрез езика. Чрез езика ще ни завладеят технологиите и как всъщност езика ще е това, което ще ни опазва от тях. Той рисува изключително визионерски тия неща. За съжаление, той не е сред нас, но е толкова интересен фантаз, за който ще се погрижа. Надявам се скоро да се говори много повече. Но аз не мисля, че са вредни такива книги. На мен всичко, което ни плаши за технологиите, ми харесва. И да, това е моята голяма кауза също, да плаша за технологиите. Алармист, така? Да, мисля, че имаме нужда да се събудим малко. Да. Мисля, че вече не е сериозно да си говорим за някакви злободневни проблеми, три дни да обсъждаме една коронация и така, да гледаме на новините като нещо, което е
невероятно, като някоя знаменитост нещо е направила, при положение, че се задават такива промени на всички посоки. И не, той няма да вземе хляба на всички. Не, никой не знае какво ще вземе. Не спускате едно научно изследване, че ами... Аха, това е проблемът. Да, да. Това е проблемът, че докато не взима работата, хайде, аз моята първа работа е журналистиката. Е, язе. Не, язе, не, я предадохме, не, я изгубихме, за съжаление. Втората ми работа е програмирането. Много се надявам да не я вземе, защото тук нататък, може би, не знам, ще трябва да се уча нещо с да лепя почки, където няма да го вземе, но нямам първоначалните умения. Почка джиите, да ти кажа, са последните, които си отидат. Водопроводчици неща. Аз опитвам, мисъл, започнах да правя някакви промени вкъщи, нали, започвам да придобивам компетенции, не знам. Да, трябва. Докато е време, викаш. Да. Да, тук само за секунда да ви върна към това, което Стояне ти прочете. Смисъл, той е съответния, как беше там? Шнуренко. Да. Какво дефинира за елита? Нали? Защото очевидно отива в посока там някъде, някакви рептили сигурно има по веригата. Смисъл, има някакви там, контролират нещо там, ръководители. Какво или хората, които държат парите в общи линии, държат властта през икономиката, най-вероятно не го специфицира, няма списък да го погледна и аз бих се интересно, няма такъв списък, но в някаква степен той казва, че и те вече са, нали, те са сключили така една така мръсна сделка с дигиталният Ливия там, сключили с тази сделка и си мислят, че ще бъдат спасени душите им, да, включително от една такава сделка, но те са продали души, така че този цифрови Левиатан, т.е. всички тези, какво има дефиниция на цифровия Левиатан, това вече какво представлява, го е казал, това е съвкупност от, нали, не просто алгоритми, софтуер, компютри, облачни услуги, сървъри, хора, които ги манипулират, всякакви други потребители, които си дават опита, за да може той да бъде превърнат в знание или в някакви пак нови алгоритми и прочее. Тоест това всичкото нещо, което работи за изкуствен интелект, може би най-общо казано, е цифровия Левиатан. Но кой стои зад елита, не е казал, макар че, нали, по-скоро някакси ми изглежда емоционално вкарването на думата елит, защото неговия проблем по-скоро е цифровия Левиатан, нали, който може да произвежда, дето се казва, няколко стотин изкуствени хора в минута вече. Нали, смисъл, не му е проблем това нещо. Та, елита някакси е обезвластен и въпреки това, когато може го настъпва, нали, по кръка, като мини покрай него. Така че сега не му обръща внимание. Това не е тая темата, ни моля се, ни на хайджаквай, нали, не обличай разговора ни на там. Нали, това ми беше интересно, защото винаги обичам в текстове, нали, като има референция към някъде, има едни сенчести хора, нали, в някакви такива затъмнени стаи, където контролират, нали, света. Винаги ми е любим това нещо. Право съм. Просто винаги обещанието за такава мамата си трака компетенция от някъде хора, нали, е толкова оптимистична за човечеството, че просто няма накъде. Мисъл, ти може да си загубя някак, нали, обаче има едни хора, които много ги разбират нещата и са консолидирали власт, имат план. Нямат план, батко. Историята в това отношение е доста показателна, но и тя ни е възпитала в тия чувства. Да. Нормално е, ние винаги си чакаме бащицата, като го няма бащицата, има някой отгоре, който да ги решава нещата, но да, за съжаление ти си прав, случайността понякога решава нещата много повече. Да, да. И да има план понякога е по-добрия вариант. А ти като алармист всъщност приемаш ли, че има някой с план отзад или по-скоро, защото, нали, едно е да биеш камбаната и след това да кажеш, ето той е виновник, афанете го. Друго е да биеш камбаната и кажеш, ми нямам представа, дайте я говорим. Не, много е лесно да се опошлят нещата в тази посока и да минем в фазата ще. Аз лично седя и си събирам в момента всеки какво казва, че ще стане, за да му се смея след време. Предполагам, че и чат GPT седи и си събира и той какво ще стане, за да се смея след време. Аз гледам да пиша миличко за него, за да внимавам за всеки случай. Аз лично избягам щето. Аз лично наистина се опитвам да търся повече възможни изходи, повече развитие, повече гледни точки и не случайно често и каня гости от всякаква палитра хора, като се започна от диригент и свещеник, мина се през поети и художници и се стигне до специалисти по изкуствен интелект, за да си говорим за изкуствен интелект, защото той вече е навсякъде. Но понеже темата все пак е за дигиталните хора като форма на хакване, аз се насочих към тази тема съвсем случайно. Попаднах на образа на една дама, наречена Лил Микела, която е инфлуенсър в Инстаграм, беше преди 2 години. И да, пишеше си, в крайна сметка, че тя не съществува. Но си беше натрупала така няколко милиона последователи, мисля, че до 8 ги докара, които ги забавляваше, че тя не съществува. Тогава в целият този контекст никой, включително и аз, не можеше да си представи, че всъщност вече ще е толкова лесно да се създават толкова съвършени изображения, само с едно описание. И от тук нататък изниква следната възможност. Добре, имаш любим
актьор. Как може да си сигурен, че този човек съществува вече? Ти си го виждал по телевизията, ти си го виждал в киното, където вече всичко е до голяма степен илюзия. И в един момент, дали някой отгоре ще го измисли или случайно ще е станало, няма ли да е по-лесно така? Що трябва да даваме пари на някой? Що трябва да се притесняваме той дали няма да се напие, да се изложи и да ни съсипе всичко? Или пък обратното, ако е хубаво да се напие и да се изложи и това преценили чрез маркетинга, че ще му направи реклама, няма никакъв проблем, ще се изложи по някакъв начин. Ще му измислим точно тази биография, която ще е най-готина. Даже аз като го гледах, защото наистина тя има и клипове на Микела, въпросната, Микелите ли, какво са как, пък те е реално, дето уж си прави селфите и прочее. Се чудих дали, защо не са направили някакъв такъв хепанинг с една бременност, примерно. Представи си, Микела да забремене. И най-важното да е, кой е сега бащата? Това е звали толкова важно. Чат GPT. Да, да. Но да премине през бременността и това някакси да е част от постовете, които вкарва там на някъде си, в социалните медии. Тоест, нали, да превърне, нали, не просто образа си в нещо, което наистина е 24/7 достъпно, часа, дни в седмицата, т.е. нали, наистина не се нуждае от почивка, нето нищо. Но аз колкото знам и гласа е изкуствен, нали, така, т.е. не само образа е изкуствен, но и гласа е изкуствен. А сега може би и самите и песни могат вече, тогава бяха написани от авторски, бяха, но вече могат да са програмирани. Доста добре се справят на изкуствените това, т.е. Защо пък тя да направи един такъв едно бляскаво представяне на една бременност, която е изцяло фейк, т.е. хакната бременност. Най-край може да се роди даже още един изкуствен човек. И това да е някакво голямо събитие, след това да му празнуваме рождение. Да. Няма такива, има ли такива някакси, как да кажа, те са артистично, художествени, псевдоестетически, може би, но провокации, които... Сега е момента. Сега е момента да се захване човек с такива неща. Ето наскоро писах за един сериал, който се казва Nothing Forever. За игравка с този прословутия корейски, който обрал Оскарите и впечатли всички тук, нали, по масите критици. Така както и да е, той върви нон-стоп. Доста несъвършен. Той е понтира Зайнфелд, който е култов ситком от 90-те. И върви нон-стоп. Сюжетът му се генерира от GPT. Да, не изглежда съвършено. Изглежда като тъпа анимация, така 90-тарска, в смисъл от компютрите на 90-те, да кажем. Само че върви някакъв сюжет, който дори е кетчи, в някакъв момент те бяха събрали стотици хиляди зрители. След което той реши да се пошегува неуместно по някаква причина един от героите, свалиха го за известно време на базата на политкоректност, завърнаха го с нов сюжет, който не бил толкова грабващ, но и го този сериал си върви нон-стоп. Анимация ли? Анимация. За сега. Какво са те, че това са първите. Изцяло изкуствено генериран. Изцяло изкуствено генериран. И по някакъв начин става смешно. Дори с тъпотата на смешките, обаче ние като сме свикнали, ние на какви смешки се смеем напоследък. Трябваше да открием интернет, за да се смеем на мемове, които са картинки с текст, която сме виждали милиони пъти. Между това аз бих казал, че последната година и половината от мемотата, които гледам, са свързани с някакви такива бобри и ракунс. Ракунс, не знам как е на... Депресирани ракунс е може би половината от мемцата, които гледам в Инстаграм. Алгоритъма, не знам какво е прецизно. Нещо е научкал и съответно абсолютно работи за мен. Ама тук само искам да се върна малко към идеята за това, че, нали, имаме явно такава нужда от съдържание, че то откъде идва съдържанието. Малко се това, дали човек го е направил, дали от изкуствен интелект и така нататък. Очевидно, стига да отговаря на някакви основни наши нужди, ние сме окей с него. И мен това ми е интересно, дали просто сме изгенерили толкова много неща, че архетипите са едни и същи, нали, сюжетните линии са практически едни и същи, че от тук нататък, то дали ще е човек или не, ние вече ги имаме нещата на разположение и иновация в тия неща, така е не, че не може да се случи по някакъв истински начин. Мисля, дали наистина сме стигнали този момент, в който от тук нататък вече чат GPT 5-6-7 ще генерират всичките неща и няма да има огромно значение. Има още един нюанс, че той може да генерира специално за теб. Това ще е роман на Маркес, любимият ти писател, който и да е той. Ще е написан специално за теб. С бобри. Ще е толкова дълъг, колкото ти искаш. Да. Ще чете мислите ти, за да знае кое ти харесва и кое не ти харесва, така че да става все по-съвършено. Може и той да е героя. Няма. Може никакъв проблем. Да си герой във филма. Малко по-трудно ще е в началото, когато трябва да влизаме с хора, които сме оставили по-малък дигитален отпечатък, но всеки, който е оставил по-голям дигитален отпечатък, лесно може да бъде обработен от алгоритмите.
така ти каза, че искаш да ти вземат хляба, само че аз слушах едно много интересно интервю, в което Стив Джобс гостуваше на Джо Роган. Да, много латино интервю, много хубаво си поприказваха, интересни случки, шегички разказа от зората на Apple Стив. Сега те не са се виждали, всичко беше абсолютно автоматично генерирано. Джо Роган говореше ли му за лов на диер и ядане на месо и взимане на прочие медикаменти? Не слушах целият част от формата, но факта ми беше по-любопитен за начало, но там също друго любопитно нещо е, че има гласуване. Какви да бъдат следващите разговори? Да. Тръмп говори с Тръмп. Айнщайн говори с Лекс Фридман. Алах говори с Исус. А вие гледахте ли този, който беше Бил Гейтс, говори с Сократ? Само че 4 минути е безплатната версия и после трябва да си платиш все пак. Нали, имаше, аз го гледах, нали, това изкуствен интелект. Ти си плати така. Не. Чел съм го, Сократ, до някъде. Нали, смисъл, предпочитам да се запазя този опит. Ама не знаеш за изкуствен интелект, какво мисли, нали? Ами да, беше така, беше генерирал изображението и на двамата, нали? Тоест точно изкуствени хора. Макар това не са изкуствени хора, това са изкуствени аватари, защото все пак съществували такива хора. Нали, докато това, което ти казваш, че всъщност вече имаме качели карт на всички възможни, имаме дървото на нещата, и той просто минава по един или друг път произволно или не толкова произволно, зависимо от някакви подсказки или твое настроение, че не мисли и прочее, но всъщност тук вече имаме и хора. Нали, това беше едно от най-уникалните неща, че всеки сам по себе си, нали, изключително специфичен индивид. Така, нали, ти си ти, това е, няма друг като тебе. Сега се оказва, че с дипфейка, нали, който е дълбоката измама на не просто на реалността, ами на субектността, на агентността, реално те могат да дублират. Нали, да направят едно копие, което да говориш, както каза, че говорил за себе си. Тръмп говори с Тръмп, тя, примерно това е разтревожения Тръмп срещу разгневения Тръмп. Нали? Нещо, което се случва непрекъснато в главата ми с 2-3-5 Ставрос и така нататък. Мислях, че пак с Тръмп се случва. Не, но някакси това е, как да кажа, това са метафори. Те метафори изведнъж почват да съществуват като реални предавания, едва ли не, в които ти виждаш себе си увъншностен по един така стъписващ начин. И според мен в един момент може да се окаже, че не знам, това може би математически може да докаже, че наистина са неопределен, безкраен, няма граници на броя на хората, които могат да бъдат генерирани, но представи си да генерирам всички възможности, примерно при дадени по категории. Да речем, искам да видя какви са възможните хора, които могат да съществуват, и дам му 5-6 категории, искам да ги така сподбера по някакъв начин. Тоест аз вече мога да работя наистина не с конкретни индивиди, ами с групи. Нали, с палитра индивиди. С характеристики, да. Нали, някакви рояци, буквално, да, включително, които съм индивидуализирал вече на ниво рояк, нали, за да мога да преценя тия маси, нали, освен маси данни, маси хора, сега вече има маси личности, едва ли не. Тоест личността, както авторството, оригиналността вече беше по някакъв начин буквално зачеркнато на Хикс от новите технологии, сега е личността като понятие. Нали, съзнанието беше зачеркнато. Ти не се ли сме си говорили много? Личност и алакарт. Някой трябва да каже, душата е уникална човека. Той никога каже, няма да има чувства. Yeah. Обаче тъй като не се различават какво от това. Особено ако ги гледаш на екран. Нали, както каза ти, нали, много от нещата, които ние виждаме, ги виждаме на екран. Не отиваме да ги пипнем, нали, като тума неверни. Но скоро ще станем точно такива. Няма да го видим на Мимас, примерно, някой. Ами, Бритни Спирс също не си я виждал на живо. Нали? Казва се, че съществува, ма. Не е от нашото село. Това не е ли? Не е от нашото село, не я познавам. Това не е ли като, мисля, не съм сигурен дали това е полезна аналогия, но това не са ли някакви такива развързани аватари практически? Това не е ли като аватар, който просто няма оригинално нещо на база на което е... Мисля, или по-точно то е аватар на много различни характеристики, които са били обобщени и съответно това е... А тя, каква е разликата? Винаги е малко или повече спекулация, защото ние взимаме един нов Стив Джобс, да кажем, обаче какво знае той за времето, което се е случило междувременно? Или Айнщайн, за всичко, което е открило човечеството, откакто той си е отишъл. И има си една думичка в философията, симулакрум. Нали? Това са копия без оригинал. Нали, реално. Всъщност изкуствените хора до голяма степен нямат оригинали, но тъй като, нали, могат да се произвеждат, нали, в огромни количества реално, стига да имаш производствена мощ, така да се каже, инфраструктура. Което реално, нали, в един момент, какъв е проблема? Само симулакро. Нали, то е... Личности. Вследствие на това, че те могат да бъдат произвеждани в крайна сметка, също значи, че не могат да са плюс безкрайност. Нали, тъй като, нали,
когато произвеждаш нещо, имаш конкретен набор от материали, енергия и така нататък, който е крайен набор. Свет не мога да се... Не, технологията не ще го решат това. Ще впрегнат, това беше сфера Тайтон. Не, има, не има потенциал за създаване. Да, има потенциал за създаване плюс безкрайност, но с личности, нали? Обаче да. Реално произведените личности не мога да се плюс безкрайност. А това нали безсмъртие? Нали? Всички си го мечтаем по някакъв начин. Да, но той без животи. Нали? Абсолютно, защото как да кажа, това са представления, нали, до голяма степен. Очевидно е перформанс някакъв, провокация и прочее, но и бизнес. Едновременно с това, нали, както и ти казваш и в статията си, изобщо в това, което пишеш, че реално това 8 милиона души могат да се платят за тениски най-малкото, да речем, с теб, или пък могат да отидат на концерт, който да я направим много яко, бе, с човек, който само липсва. А, между това ще я да кажа, си мърдалостите, че ние до така степен сме направили звездите, нали, в нашите общества, изкуствени, нали, буквално като виж грима им, че е много лесно да ги дублират deepfake, да му се не види. Смисъл, какво толкова има? Те, ние вече сме се направили, нали, с едни изкуствени маски до голяма степен. Да, и плейбек. И плейбек, да. Какъв е проблем? Това е и надежда за българския футбол. Защото вече няма никаква нужда от футболисти. Нали? Да. Точно, аз мисля, че ако са достатъчно добре генерирани, сега, надали Благой Гев точно би могъл да бъде уподобен от изкуствен интелект, но да кажем Лео Меси, не толкова добър футболист. Да, какво да, печи изкуствено генерираните, достатъчно убедителни футболисти да са по-магически, по-притегателни, по-интересни? Каква е разликата, че Меси е човек? Че ние знаем, че е човек. Да. Ама ние пак го знаем дистанционно. И той не е от нашото село. Тук се чуя... Не е ли... ни вкарва голове, сигурно елита ще ги вкарва. Нали? Елита ще. Ще са хакнани играта. Всеки ще такова за... А може всеки да му печели неговия отбор и така още по-удобно в крайна сметка. А не е ли това сходен ефект, като това, което с тебе си говорихме, Стояне, в един от предишните епизоди, за това, че никой не гледа примерно шах между два изкуствени интелекта. Мисля, просто няма пазар за това нещо. Никой не му пука, че примерно нали, този AI, който е бил Каспаров, нали, ако играе срещу вариация на себе си. Да, и съответно, то ще е нали, най-вероятно много интересен двубой. Нали, ще свърши за 2 секунди. Най-вероятно... За колко си платиш? Все пак ще сложат някакъв кулдаун, нали, да има по 5 секунди за отиграване. Нали, ще така. Обаче никой не би платил за това нещо в момента. Нали, няма пазар. Интересно ми е дали, въпреки че знаем, че в момента серия от нещата могат да бъдат въплатени, нали? Дали ще е литература, дали ще е дори кино или матч и прочее, дали пазара няма да изисква в крайна сметка да има отзад някакви маймуни, нали? Които все пак са си вътре с телата, с нещата и така нататък, и на това да слагат стоен, защото нали, ако си представим всичките там супер много итеративни произведения, които ще излязат, може по някакво време кажа, бе, стига с тия глупости, дай тук, дай гледам Благо Джиза, за какви глупости е казал, примерно, по мисъл, дали няма да е то чар на живота, нещото, което ще запази съответно нали, някаква ниша в рамките на ентертеймент. Разбира се, но това ще е до момента, до който нещата са различими. Този момент бе май не изглежда толкова далеч. С скоростта, с която напредват нещата, този момент не изглежда толкова далеч. Да, разбира се, че го има психологическото, естествено. Ощяхме, иначе да сме в метавселената вече всички, да знаем, че е изкуствено, да е толкова по-яко. Трябва да се виждаме още. И дори ние се виждаме, за да си говорим, а не се виждаме през екраните. Предполагаемо. Да потвърдим, че Георги е истински човек. Да. Аз съм отдавна агент на алгоритмите. Да. Поне за Георги може да го твърдим. Тия неща преди да се сетят доста повече хора. Добре, но какво е, в крайна сметка, какво е притеснението? В смисъл, ако трябва да го дръпнем малко по-напред, не, имаме ги тия безкрайно много личности, тая палитра от различни вариации на хора, които са на различни укрупнения от характеристики. Стада, рояци и така нататък. Нали? Имаме ги, те могат да правят нали, някакво разнообразие дейности. Дали ще нали, такива стада, които оптимизираш за ток-шоута, дали ще са такива за филми и така нататък. Нали? Съществуват. Какво е притеснението? Да кажем, че да, наистина, ние почваме да харесваме това съдържание и то изцяло заменя оригиналното съдържание, което, на база на което е натрениран дадения модел и така нататък. Но какво е притеснението? В смисъл, каква е дистопията, която след това описваме от цялото? Не, то е ясно, че самото по себе си звучи дистопично, но какъв е проблема? Мисля, вследствие на това нещо, какво е нещо, което според нас ще промени човешкото състояние, така че за нас да е ситуация?
Мисля, ако изнеш се окаже, че хората имат по-качествено съдържание от Netflix, нали, може би не е ужасно. Ако нали, българския футбол переключи, аз лично ще имам запаля свещ. Нали, смисъл, може би има неща, които не е лошо да умрат с една брадва веднага. Да, само че въпросът е да, нали, следващата стъпка на следващата стъпка на следващата стъпка. Вчера бях на една дискусия, едно момче студент по журналистика питаше, добре, до кога ще си намираме оправдания? Казваме си, няма да ни бие на шах, той ни бие, няма да ни бие на гол, бие ни, никога няма да може да рисува. Ами да, обаче културата, изкуството, писането, това е нещото, това е тъканта на нашата цивилизация, това е което ни прави хора. И в момента, в който я дадем, ние вече няма да сме хора, ние ще сме нещо друго. Един мой гост също беше казал сполучливо, че когато бъдещето дойде, литературата ще изчезне завинаги. Защото какъв е смисъл на такава литература? Тя вече не описва, тя не обединява. После, като ни замени и тях, тогава вече какво ще правим ние? Какво остава да правим ние? Тоест тук притеснението по-скоро е, че цялата продуктивност, нали, ще бъде иззета от такъв тип агенти, които са, нали, изкуствени агенти. И оттам нататък ние няма може да смисъл образуваме, защото нещата, които можем да правим, особено свързани с някаква естетика и така нататък, са не само нещата, които са, нали, сеене, там боядисване и прочие неща, които са, нали, неща, които евентуално искаме по някакъв начин да автоматизираме, но и тия възвишените неща, които ни дефинират, нали, като мислещи същества, ще ни бъдат откраднати. И реално ние, това е притеснението, че ние ще се окажем някакви празни неща, където нямат смисъл. Еми да, това, което казва Георги, всъщност захакването вече не на човека, а на човешкото, бих казал аз, нали, на човечност, човешкостта. Нали, действително, сега ако приемем, че човека е просто една биофизическа машина там, в която се случват някакви процеси, нали, тогава тръгваме към идеята, че ние всъщност сме кукли от месо, както казват някои философи. Нали, други държат много на това, че все пак това, което няма да не вземат, е душата. Нали, в смисъл, вече спомената. Точно защото тя не е част от материалното, тя не е продуктивност, нали, която е нещо, което може да измерим, да кажем какво е. Нали, душата е една концепция. Нали, може би в един момент ChatGPT ще си говори за душата по начин, по който ще е изключително убедителен. Нали, едва ли не. Знаем, че има и такива вече религиозни служби, в които са вкарали някакви елементи на изкуствен интелект. Даже веднъж прожектирахме нещо подобно. Това беше много яко. Да, така че нали, реално дори темата, разговора за душата, защото има някои нематериални дадености, да ги нарека, които са изключително характерни за човешкостта, до които може да се докоснем основно през разговорите, през езика. И тъй като има вече големи езикови модели, нали, смисъл, които спокойно могат да се пробват на тая тема и ще се пробват, нали, включително криеки се зад изкуствени хора, като, нали, Сократ, Платон, що не Исус Христос, нали, да говори с Мухамед, нали, да видим сега, после ще дигаме, кой е пичел първи и така нататък. Да, примерно, да. Тоест, когато те започнат да говорят тези неща, те ще ни отнемат. Аз бих казал, че всички тези продуктивни постижения, за които ти говориш, които са измерими, са малкият проблем. Това, което, ако ми откраднат, нали, вече наистина ще опустее моя свят, нали, някакси ще ми откраднат и душата, ще ми хакнат. Не просто тялото. А как ще ти откраднат? Мисля, кое е нещо, което рано ще ти откраднат? Няма реално. Точно това ти казвам, това е нереално, което ще ми откраднат. Казвам ти за нематериални неща, за неща, които присъстват с нашата култура през разговорите ни. Ти мога ги да речеш илюзии, приумици, всякакви глупости и така нататък, но това са неща, които непрекъснато насвързват, това също Георги го каза, нали, в разговори, обединяват ни, мотивират ни, карат ни да се чувстваме по определен начин, да спорим помежду си и прочее, и напрещат в едно общо нещо, човекци. Да, добре, ще да ме питаш. Тоест, това нещо, което ще ни откраднат, в крайна сметка, е разговора. Не разговора. Разговора е последица от това. Разговора е място, където тези нематериални неща, невидими, непродуктивни, не мога ги хванеш и да ги мултиплицираш, не мога да направиш както, примерно, моя образ, да го направиш на изкуствен човек, там аватар или каквото, да го пуснеш, да се говори с тебе и ние с хвам се почиваме да направи 370 епизода за 2 минути, нали, толкова всичко е ред, нали, това не е, не говоря за него. И разговора може да се имитира. Както показва, това според мен е толкова така стъписващо поведението на ChatGPT. Нали, защото той показва, че в разговора се крият страшно много нематериални неща, разбираш? Любовта е там. Примерно ти ще кажеш какво измеря, колко пулса ти, всяки неща може да измериш, но любовта не може да измериш. За нея може да говориш с някой. Нали, може да преживяваш нещо, което да споделиш все пак в един момент и през думите. Така че на ChatGPT за това е толкова как да кажа, наистина успешен в хакването, защото той хакна нещо
през което ние можем да споделяме обща реалност, в която има нематериални, бих казал даже нереални неща. Тези нереални неща присъстват при нас, нали, всеки си ги знае, но присъстват в рамките на социума, за това, като той говори, нали, тук си тази дума, хакната социалност, нали, наистина така. Нали, това вече е голям проблем. В смисъл, за мен е, и за това ChatGPT другите могат да ми откранат всичко, но примерно представи си, те комуникират по някакъв начин с език помежду си. Двама изкуствени човека, да речем, Бил Гейтс и Сократ говорят помежду си, нали, примерно за човешката душа. Е, това вече е перформанс, това е представление, което е за мен, ако то е достатъчно убедително, нали, тогава твоята теза ще стане вярна, някакси, как да кажа, очевидно вярна, че ние сме просто ние кукли с месо и аз мога да се гръмна спокойно утре, защото няма никакъв, ама никакъв смисъл да седна аз да чета нито Сократ, нито Бил Гейтс, нито да правя подкаст, нищо няма смисъл, видиш. Ако тази машина може да да имитира по такъв начин този разговор, че аз да кажа, аз смисъл, аз някакво кажа повече. Или пък нито един философ в света, защото философите се занимават много с тези теми, никой не може да каже нищо повече. Е, това вече е дъното. Според мен нали, няма какво да правим в този свят от там нататък. Много трудно. И ти си алагмист. И ти си алагмист вече. Добре, защото... Да, понякога. Искате ли да се пробваме? Има си хаска. Добре, де. Дайте да направим следния бърз експеримент. В смисъл, нали, окей, има писатели, има философи, има артисти, има... Всякакви гадове. Нали, огромният свят на човечеството, нали, които са под някаква форма, нали, нали, волеизлияват някаква красота от себе си и е супер яко. Нали, има и други хора, които просто вършат някаква работа, правят нещо ни там с живота си, нали, затова получават някакви пари и след правят някаква продуктивност, която не е тази възвишена продуктивност, която първи, прави. И в крайна сметка... Всеки един от тия хора, те могат да са ангажирани с нещо, което изкуственият интелект ще изземе, но те в крайна сметка съществуват като хора. В смисъл, не че нещо, но аз познавам ужасно количество хора, които не създават нищо. Нищо. В смисъл, те може да имат в рамките на живота си някаква продуктивност, но тя не е свързана с това, което каза Шти Стояне. И дали там ChatGPT ще направи разговор между Сократ и Благо Джизеса, нали, няма огромно отношение към ежедневието им и те не биват ограбени от нищо. Те ще станат, ще си измият зъбите в добрия случай, нали, ще отидат, могат да си полеят цветята навънка, а може би ще разходят. По-лесно ще намерят смисъла за себе си. Да, техният смисъл е Прости да. Човек, отколкото да взема. Аз това се опитам да кажа, че нали, смисъл, вие някакси си представяте, че нали, изема се нещо много, много важно, нали, фундаментално човешко, което обаче съм абсолютно сигурен, че 90 и кусор процента от хората в света не припознават като нещо, което дефинира тяхното ежедневно преживяване. И съответно това, което аз просто мога да си представя, че ще е живота на хората, които вече няма да има толкова много нали, нагон да ходят и да правят картини, защото вече Midjourney е станал уха, какви картини прави Midjourney, нали? Човека просто ще ходиш, ще си купи дюнер, ще се разходиш, ще полафи там на някоя пейка с някой друг, който ще има супер скучен разговор, обаче няма да е разговор с AI, ще изпуши една цигара, нали, ще ходиш, ще поспи малко. В смисъл, това няма се промени супер много и пак човешкото, по смисъл, по който аз го разбирам с човешкото, ще съществува в рамките на това нещо. Посредством посредственост, посредством съответно оценяване на физическия свят, просто субективно, и това нещо ще продължи да си живее, дори без да пишеме поеми, които съответно са по-добри от GPT-4. И всички държавни чиновници мисля, че могат да продължат да ходят на работа, защото тия механизми няма да се повлияят от такива вече неща. Ами ние не си даваме сметка колко всъщност всичко ни е повлияно от културата, която сме. Дори тези хора, на които очевидно си им набрал доста. Но да, проблема с хакването на човечността е бъдещето, от което според можем да се разминем или да злоупотребяваме, но дали човека вече е хакнат, според мен вече е хакнат. И самия факт, че не си говорим за това, че е хакнат, доказва, че е хакнат. Че дневният ни ред на всеки от нас по-отделно, на обществата, алгоритмите. Аз съм програмист, на мен алгоритмите са ми виновни и начина, по който ние ги използваме. Да. Или начин, по който те практически в момента създават някаква инфраструктура на взаимодействие. И променят всичко. Отваряли се TikTok. Не сме ли хакнати? Какви неща се забавляваме? Някакви... Моят TikTok в момента... Сакотонинови бомби.
Моят TikTok в момента е пълен с италиански чичовци, които готвят паста. Между другото е супер. Значи, на Маршал Маклуан, 60-те години, това е автора на знаменитото изречение, съвсем кратко, нали? Media is the message. Нали? Медията е съобщението. Нали? Казва, че реално промените, които технологиите създават в начина, по който комуникираме, променят и цяло средата, в която съществуваме. Тоест, то още тогава, това, което казва с това изречение, е, че нашата агентура, нашето агентство, хората, вече е предадено малко или повече на някакви технологични решения, които в момента вече са алгоритми, изкуствени интелеци, и така нататък, нали? Които в крайна сметка от много отдавна управляват големи сфери от нашия живот. Огромни сфери. Нали? Смисъл. И ние продължаваме обаче да поддържаме тая илюзия, че човека е той, който работи, нали, за тях и някакси той държи контрола, нали, определя на къде отиват нещата, но реално никой не... Тоест, затова се търсим някакви елити. Все пак, ма елитите са човешки. Ох, дано да има такива хора наистина, които имат план. Все пак. Нали, защото това означава, че ние хората все още държим руля. Нали, смисъл, ние го управляваме. Може да не сме всички, ама има и ни хора, дето управляват. Обаче това нещо, Маклуан казва 60-те години, той е изключително популярен. Особено има интервю на Playboy, списание, изключително интересен философ, занимава се точно с теория на медиите, на комуникацията. Реално това казва, че всъщност ние сме предали, вече като рибата, дето живее в тая среда, в водата, тя не знае, че живее във вода. Някой от нея излиза във въздуха, ама някой. И в този смисъл ние сме загубили, нали, хакнати сме отдавна, по един или друг начин. Въпросът е, че все още има някакви неща, които ни поддържат, как да кажа, поддържат възможността да по някакъв начин да се противопоставяме на това. Да имаме някакъв протест, философски или какъвто и да е било, емоционален. Не е нужно да е философия или някаква невероятно висока поезия. Не говорим за това нещо. Не говоря за най-малкото желание, което ме кара днеска, примерно, да си полея чушките. Това също е нещо много човешко. Въпросът е, нали, това нещо може да изчезне. И това желание може да бъде, тая воля може да бъде унищожена. Тя може да бъде управлявана. Тя може да бъде чрез тези алгоритми вкарана в определени действия, които може би са по-полезни, отколкото да си полива чушките. Тоест това лишаване от, на субекта, от неговата агентура и воля, от желанието му, което е много по-малко от волята, нали, то е много по-човешко, даже бих казал. Нали, това е опасното реално. Но то не е лишаване, а навигиране. Нали, така? Защото ти реално... волята е това. Примерът с чушките според мен е много показателен, между другото. Ще се опитам да ти кажа сега в момента, защото не съм сигурен, че мога го формулирам хубаво, но има една много готина теза, която е свързана с удомашняването на, нали, на различни видове зеленчуци, на животни, на всичките неща, които са около нас. Нали, било то, нали, растения, било то животни. И съответно, нали, виждаш, че вследствие на това произвеждане масово на пшеница и така нататък, то изглежда, че като не си малко човекоцентричен като поглед, а ако решиш да си плотнеш, нали, съответно колко, нали, засяти ниви има, по какъв начин това е повлияло върху човечеството, нали, които се ползвали пшеница, по същия начин за ориза, по същия начин за животновътство и така нататък. И то изглежда, че, нали, да, то уж човека го е направил това нещо, но рано в крайна сметка това е било едно взаимодействие между едното и другото. Не, това неодушевеното нещо пшеница, рано по този начин е повлияло структурно на човечеството, че то изглежда, че почти пшеницата си отгледала хора, така че да отглеждат повече. По същия начин за животни и така нататък. И, нали, по този начин аз виждам, че това, което ти казваш, е прямо както чушките са ни отгледали нас. Еми то може... това взаимодействие, което е с дариш алгоритмите или изкуствен интелект и така нататък, да е сходно взаимодействие, просто на тебе ти е по-гадно, че се случва. Знаеш, има една разлика. Едното го е направил, храната го е направил през храната, докато тук го правим през интелектуалната част. Какъв е резултатът от навлизането на, нали, в момента парадигмата, през която работят технологиите? Това е разпърчатосване на света, на социалното. Нали, той е на парчета, даже ти си на парчета, нали, през профилите. Нали, сега има една така идентичността, много хубава теория, бих казал, се определя през твоите профили, какви профили си поддържаш, ти как се валидират другите и прочее. Сега не влизаме в тая тема, но реално ти вече нямаш сглобена личност. Ти си някакви парчета, които в определен контекст функционират по определен начин, някои от тях може да управляваш даже и през някакви алгоритми, изобщо да ги пуснеш, те да си работят, нали, без ти да се намесваш, нали, някакси реално в това, което те правят. Нали, буквално, вече чат GPT и такива инструменти ще дадат възможност наистина да ги управляваш
напълно независимо, от, няма да има контрол от едно място, от един център. Така че ние сме начупили не просто социалното, ами и личността си на профили, на групи, Facebook и всякакви други групи, групички, подгрупички, какво ли още не. Което всъщност това, което правя, е липса на това взаимодействие, за което говорим. Нали, и преди е било счупено, нали, обществото ни. Но е счупено на много по-големи парчета и в тях има възможност личности да се събират. Нали, някакси. Как се събират? Ами чрез физиката, физическото съществуване. Като ти удара един шамар, той удря шамар на всичките ти профили, защото ти просто нямаш други. Нали, най-вероятно. От тази гледна точка, нали, ние в момента живеем в медии, които ни позволяват да сме абсолютно самодостатъчни. Нещо повече, те позволяват да са абсолютно самодостатъчни на изкуствени хора. Без тела. Значи, това, те са напълно самодостатъчни като агенти на комуникация, включително икономически, всякакви други. Те философски агент. Може да стане най-добрият философ на 2085 година да е изкуствен интелект. Не, изкуствен човек, айде да не е интелект. Не, изкуствен човек, който за него стоят всякакви технологии, включително изкуствен интелект. Тоест, откъде на къде, нали, ще е човек в един момент. Това. Нали, тоест, те са абсолютни парче. Той, на него не му трябва общество на този човек. Той си има база данни, които са обработени, има си подредени са, някой ги е анализирал, минали са някакви процеси, създадени са някакви модели и точка. На него му трябват сървъри, трябват му видеокарти, трябват му една брой някакви инфраструктурни решения, които трябва да го поддържат. Това е. Хора не му трябват. Един вид, нали, това, което искам да кажа е, че, нали, ние чупим, нали, не просто социалното, а и човешкото, като го дублираме и казваме, ето е, виж колко си елементарен. Нали. В смисъл, и ние можем го правим. Това може да се прави по този начин. Нали, не му даваме шанс. Тук, аз съм алармист, защото ти ме базикаш с това нещо, но мен ми се струва, че много е важна философска съпротива срещу това, но нали, не му даваме шанс да се сглоби наново, реално. Разбираш, той няма смисъл да го прави, поради което и няма да си полива градинката, нито ходи си говори с приятелите. Ми ще се цъка, нали, както каза, в някаква медия и ще върти, нали, бутончето и ще гледа, нали, като и след това ще даш хапни, защото може би ако не му пуснат система, все пак ще го гладнее по някакъв повод. Така че в този смисъл това се счупва. Нали, човешкото се счупва под няколко начина. Нашето усещане за това, че сме уникални, нали, индивиди, които наистина няма други като тях. Сега това може да изглежда антропоцентрично, антропоморфологично и всякакви антропоглупости, нали? Но в крайна сметка това е, което надържи, нали, което дава легитимност на нашите желания. И второ, ние вече не може да споделяме тези желания адекватно с другите, защото нямаме средства за комуникация, които са някакси наши, а всичко останало е счупено на парчета. И аз, както казваш, един философ много добре, нали, когато видя един човек на парчета, лесно мога да го стъпча. Нали, когато го видя в цялост, ми е по-трудно. Обаче, ако видя някой на парче, нямам проблеми с това нещо. И тъй като живеем в свят, който, нали, виждаш парчета основно, нали, в технологиите уникално се справят с тази работа да те направят на парчета. Много са добри в това отношение. Изкуствените хора са подобни парчета, които обаче, как да кажа, те претендират за цялостност. Това са някакви парчета, които са счупили от тебе по някакъв начин, изгладени ръбове и прочее. Изведнъж казват, ето бе, нали, аз съм ти или аз съм ели кой си. Нали, но те си остават парчета в крайна сметка. И това е нещо, което мен лично много ме притеснява, нали, че всъщност ние губим нали, схакната социалност. Губим и начина, по който сме взаимодействали помежду си. Ами, едно време спорта казахме, че е социален отдушник. Те са и перфектен социален отдушник, който пък ни пречи по някакъв начин ние да се залепим обратно. И сега въпросът е, как ние можем да се залепим обратно? И аз си мисля, че един от възможните отговори е изкуствен интелект. Защото сега тези алгоритми са владение на големи компании. Едната хипотеза е, че така ще си остане. Че да. OpenAI сега са натрупали един огромен фидбек и те ще го господстват. Обаче другата, която чисто технологично ми се струва по-вероятна, е, че скоро всеки тинейджър ще може да си има такъв модел вкъщи, да си го донастройва и да прави каквото си иска. Това пък може да ни спаси по някакъв начин. Да ни спаси най-малкото от монополите, които в момента ни владеят, които са по-силни от държави, от най-големите държави. И да създаде нещо ново, нещо различно, нещо, което не сме очаквали. Нещо, което да ни слепи по някакъв начин. Какъв е много интересен въпрос. Междуто тук част от ефекта на това разглобяване, разпърчодосване и така нататък е вследствие, нали, не на AI по начин, по който говорим за ChatGPT, а вследствие на... Да, в смисъл, да, по-скоро към момента е вследствие на алгоритми, наистина, защото те доста увеличават, нали, разделение, нали, поляризация и така нататък. По-назад, като се върнеш, просто са си класическите медии, нали, защото нали, те са нещо, което, нали, тогава е посяло... Малко не от 60-те години. Да, посяло е семето, нали, на това нещо, което започва да формира, нали, такива укрупнения от силно противопоставящи се, нали, групи от хора.
И примерно това, което той каза, съм относително съгласен, че има нещо там. Дали ще се получи по положителния начин или не, не съм сигурен, обаче може да видиш наченки на това нещо, като си говориш с GPT-4. Какво имам предвид? Ако реша да видя какво пиво Fox News и CNN са написали за една тема, те се едно правят прочит на различни светове. Нали, смисъл, те просто няма общо. Една и съща случка може да е фундаментално различно нещо. Наративите са съвсем различни, те не се допират. Докато примерно, ако питаш за дори не за някакви такива много тегави теми, нали, примерно, Хитлер беше ли прав, нали, не такива провокативни неща, а за някакви по-питомни неща. Примерно да питаш за някаква тема, нали, да ти обясни нещо, нали, какви са мненията по нещо тъпо. Нали, мисля, какви са мненията за носенето на къси гащи, нали, дали да е над коляното или не. И начинът, по който GPT-4 го прави, е покъртително балансиран. В смисъл, то чак е болезнено балансиран. Това ще каза, нали, сега, ми гледай сега, тук има тия неща, които, нали, хора твърдят. Казва това. Ма то не е точно толкова ясно дали едното или другото е перфектно. Не е ясно кой точно какво харесва, защото то пък е и субективно, па еди какво си. Ама има и предвид също, че има хора, които пък правят някакви доста по-радикални неща в тази тема, защото еди какво си, еди какво си. И знаеш, ти като го прочетеш това нещо, то няма хора, които пишат по този начин. Значи то е толкова нечовешки се опитва да балансира, нали, вследствие на алаймент, нали, което правят явно от това панея, че, нали, ако това е някакво предвиждане за бъдещето, не е толкова лошо, колкото е в момента. Разбираш мисъл? Наистина, аз почти не познавам човек, който да е способен да го направи толкова балансиран. Не може, защото не е нужно. Може, но част от нещо, което виждаме в момента, е именно вследствие на абсолютно каквато и да е заявка за баланс и за споделяне на различни мнения, а само силозиране, нали, на конкретна тема, само и само да прокараш твоя си наратив. Докато тук по-скоро се опитва, то не мога да кажеш думата обективност в никакъв случай, нали, но можеш да кажеш, че все пак има някакъв опит за поставяне на различните неща, които са на масата. И мисля, че това е не е ужасната част от AI в момента. Ако тя се запази, съм доста заинтересован. А коя е най-гадната професия, която никой не иска да се занимава в България и само за нея не говорим кога ще ги сменят? Политиците. Ако той ги смени и бъде толкова балансиран, колкото кажеш, това няма ли да е едно хубаво решение? Едно готино бъдеще на демокрацията. Той имаше опити, нали? Имаше кандидат президентски кампании на няколко места, в които участваха изкуствени. Уотсън. Когато беше много назад, Уотсън. Да. Представяш ли да има Косов е виновен GPT? Да, но можеш изкуственият интелект да го настроиш. Сега не знам чат GPT-4 дали са го ограничили, дали са го скупили, така да се каже, неговата субективност, нали, макар и иллюзорна, нали, но, нали, не знам, можеш ли да го накараш, нали, да бъде обясни така, че да защитиш или каква са теза. Защото нямам пътен доста там, как се събрал тях ти или до чат GPT-4, но имаш ли възможност да го накараш да не е балансиран? Или ще каже не мога? Ами, зависи за какво е смисъл. Някои неща може да го навигираш повече в някаква конкретна посока, но принципно цялата идея на темата за алаймент на този тип модели е... Алаймент, дай да намерим българска дума. Попробвай, все пак. Подравняване. Добре. Но не мисля, че някой го използва като термин. Да, потърсим. Може да, просто не съм виждал, когато съм говорил, примерно вчера се виждахме с Никола Толечки, с там Киф и така нататък, проче звезди от българската технологична сфера. Равно алаймента, това, което прави подравняването, тук сега ще го пошли естествено, но се опитва да може да вкара точно този нюанс. Нали, естествено, този нюанс може да бъде вкаран неправомерно, така че съответно да направи другата картина. Точка, дето е да, може да вкара съответно нещо, шум в системата, на нещо, което не трябва да има шум, със сигурност, но пък нали, според зависи колко добре се прави, наистина може да докара до много по-добър резултат, отколкото е в момента средното мнение. В смисъл, много, много по-често в момента може да видиш хора, които просто са крайни, докато това нещо по направия се опитва да клони вследствие на алаймент към неща, които са нюансирани. И оттам нататък дали са добре нюансирани или не е разговор, но поне са нюансирани. Не са черно и бели, не са... Он е лош.
Он е може би, може би е лош, по-скоро прави неща, които не ни кефи, нали, така нататък. Обаче, нали, ако погледнем през нали, детерминистична гледна точка за та-та-та-та, нали, може да фане и да направи доста по-добра аргументация за нещата, които ти поставя, без да е, нали, това е добро, това е супер. Ама това, ако не ни харесва, няма да свърши никаква работа. И след това пак ще ни вреде в обратната посока. Сега е много лесно да е такъв, като е монополист и единствено, когато може да си избереш твоя, който ще ти дава по-близките мнения, е друго. Но за политиците, мен ми е интересно, като отида в супермаркета, има автоматизирани каси, където може да минеш бързо. Има касиери, където има опашки. И хората си стоят на опашки, хората си нямат касиери, които отдавна са излишни като начин на труд. Надали е заради това, че ни е много приятно да си общуваме с тях. Мисля, че просто хора не знаят как ги ползват, ако трябва да съм честен. На Запад е пълно с автоматични каси. Обучението отнема секунди. Да. Въпросът на доверие. Сега някои хора не искат да плащат с банкови карти. Да, защото няма доверие. Да. Нали, даже имах една колежка, която каза, аз инсталирах ChatGPT на компютър, който не ползвам, защото не знам какво ще направи с моя компютър. Просто няма доверие. Нали, а той даже това, не се инсталира. Ами, не го ползва. Да, може да пусне някакви бисквитки и всякакви други гадости. Но всичко е възможно. Наистина. А вие що сте сигурни, че не прави такива неща? Ами, ето, виждаш ли? Ето, хората нямат доверие. Реално. Но мен ми се струва, че балансиран политик е оксиморон. Политиката, нали, ние сме си говорили там по друг повод заради космоса, нали, разделя хората, както казва Шмидт, на приятели и врагове. Не мога да имаш балансирано мнение. Ти си част от някаква партия, която партия има определени ценности и като кажеш нещо срещу те ценности, цели, айде дори, да ги изложим, значи не е окей. Трябва да кажеш, че защо не е окей. А не да кажеш ми то да, ние гласуваме за еврото, обаче пък от друга страна може би не е добре да го приемем. Аде, кажи, кой ще гласуваме? Приемаме ли еврото или не го приемем? Да, тоест, нали, волята е това. Нали, може би това обезволяване, което е някаква форма на обезличаване на изкуствения интелект, на ChatGPT, не е изкуствен интелект, но на този голям езиков модел, нали, големия езиков модел, като един езиковия модел и той е голям, нали, както казва в една друга религия. Въпросният начин, по който ти подравняваш, нали, подстригваш, опитомяваш, скопяваш и прочие, нали, този езиков модел, той е това, защото между, е голям, нали, и идеята да не му е голям. В смисъл, идеята е всъщност да го направиш такъв, че той да признава доминацията на човека, защото това, което може да доминира един човек, е именно с неговите позиции. Нали, той може да вземе и да каже, ще умра тук, обаче еврото няма да стане разплащателно единица в България. Нали, примерно. Това е. Нали, той може да е всякакъв, обаче е човек с воля. Нали, в крайна сметка. Така. И ти трябва да миниш през него. През него вече той това веднага го превръща в едно цяло. Няма парчета вече. Тук в смисъл трябва да миниш през него. И затова войната, нали, също сме си говорили, в политиката е толкова екстремно събитие. Нали, защото тя показва, нали, тя насъбира веднага всичките ни парчета, макар сега има всякакви войни, които няма нищо общо с войната. Нали, като комуникационни, всякакви ги обявихме. Но истинската война е тая, която танк минава през теб. Това е войната. Нали, ние имаме такива войни. Все още. Нали, тогава няма медии там. Там, говоря на бойното поле. Тук няма война. Тук я гледаме и тя може да стане вече всичко. На всякакви парчета може да я разделиш. Но там, нали, човека, когато каже, нали, това е екстремна форма на волеобразуване и волеизразяване, разбира се. Но това, което ми казваш ти за това подравняване, реално показва, нали, един опит за, нали, коректност. Нали, смисъл, той е коректен към това, че ти ще вземеш мнението. Ти ще вземеш страната. Аз само ти казвам тук. Като шута, дето може и някой шега, не знам, има ли шеги, моля, прави готини вицове, сигурно ги възпроведа, но просто да те забавя, нали, да те улесни. Както Никола улесни. Каза вчера, преди подравняването прави много по-добри шеги. Преди, да, ето. Подравняването. Да? Ще го научим да прави шеги. Ще го научим и да са и по-специализирани шегите по някакъв начин. Добре, да, нашето сегментиране, това, че постоянно ние си създаваме малки войнички и ни вкарва демокрацията в тупик, това да имаме 10 партии, следващия път 20 партии, да се цепим вече по 20 показателя на ниво, естествено пак към нещо такова, което е толкова конформистко. Добре, окей. Да. Ами, голям проблем е това, наистина, когато на парламент ти пише Съединението прави силата, вътре са 24 формации, нали, са парчета. Определено е на някакво такова противоречие само по себе си, но тоест, тук е важна комуникация. Нали, тоест, наистина, това е друг разговор, много голям, за човешката същност, така да се каже, да се разделя, обединява. Нали, тук това, което липсва, са авторитети, реално. Но те липсва, защото са на парчета. Нали, точно това пак казвам. Нали, няма един човек, който да е авторитет за всичко. Няма. Той може да е авторитет. Някои от парчетата му може да са авторитетни,
по-скоро авторитарни, нали, но така или иначе проблема, нали, с това разцепване е друг, но той е свързан с медиите, защото медиите, нали, много лесно могат да, да подадат едно парче, което да те дискредитира много бързо. Е, това е според мен мястото, което може би е резонно да се притесняваме, че, нали, подобни модели могат да иземат ролята на авторитетите. Защото вижте начинът, по който в момента се взаимодейства с GPT-4. Еми, те първа. Кой чете Платон? Ако искаш да развиш кока Платон, ема, той е друго. Той е куриране на съдържание. Докато тук, ти представи си, в момента имаш един много... спрямо това, което най-вероятно ще имаме след някакво количество време, имаш относително базов, тестов дори модел на как може да работят тези големи language модели. Ами, ако си представим, че ще натренираме един, който да е специалист само по икономика, един, който е специалист само по биология, специалист по, не знам, все тая. Нали, изведнъж тези ще бъдат наистина авторитети. В смисъл, защото тях ще ги питаш и те няма да имат, подозирам, такова ниво на така наречените халюцинации, нали, достоверността, която те ще декорират вследствие на, на набора от неща, на база на които се натренират, ще е пократително висок. Не, няма да, да мога да го питаш всички неща, да ти разкаже вид, да ти каже как си направиш мишмаш и, нали, светно как да смениш гума, а конкретно ще го питаш само за едно нещо. Нали, за, за един набор, един наратив неща. И тогава е това нещо, като си говорим за дали могат те да станат наистина авторитетите. Това според мен трябва да ни притеснява, защото няма да има нужда от други авторитети. Не, не знам, помежи Георги, но аз не смятам, че. Аз смятам точно за това отворих въпроса, защото те по идея са абсолютно безпристрастни. Окей, авторитет още преди да ни хакнат. Авторитет е много субективен. Защо мислиш, че безпристрастността е нещо хубаво? Отделно, това е много голяма тема, за която ще има голям текст. Ще има ли престъпност или ще живеем в дигитален концлагер, след като може да се чете кога ще ти ще извършиш и изкуственият интелект може да каже кога, къде ще се извърши престъпление. Но той може да е изключително обективен. Това е неговата сила, която ние пропускаме тук по критерия халюцинации. Когато е съвършен, той може да е обективен и да прецени за еврото много по-добре, отколкото всеки от нас и всички от нас взети заедно. Просто защото е безпристрастен. А политиката и взимането на такъв тип решения, нали, трябва да са обективни. Ами защо? Не винаги. В смисъл, понякога има перформативност в решение. Те създават реалността. Т.е. няма как предварително да кажеш, че е обективна. Т.е. аз вземам решението на база. Аз може просто да искам нещо. То го няма. Не отговаря по никакъв начин на обективната реалност. Искам хората, всички хора да искат да имат права. Жените да имат права. Няма. Кое отговаря? Кое е обективното, когато говорим за правата на жените? Айде да ви питам. Откъде на къде жените ще имат права? Ма хората изобщо, защо трябва да имат права? Това не е обективен факт. Да, разбираш ли? Тоест, политиките са перформативни. Да, те създават реалност. Точно. А не тръгват от обективна реалност. Поради тая причина няма как изобщо някой да ми е авторитет. Нали, и той е безпристрастен. Ужас! Такъв авторитет, нали, това е диктатура. Нали, смисъл, какъв е този авторитет, бе? Плюс това за някои неща, нали, които са в философията, аз искам наистина хора да ми са авторите. Т.е. хора, които ги боли кръста като мене, нали, като станат, знаят, че умрат и, нали, хиляда други неща, които като контекст създават една атмосфера на общност, която аз търся такъв тип авторитет. Авторитет, който ще умре, авторитет, който го боли, който страда, който обича, който не знае какво, който е объркан, който утре няма да е същия, нали, няма да мисли по същия начин, ще е пристрастен, както всички останали, защото това да е безпристрастен, това е най-голямата лъжа в правото. Нали, че има съди, които са безпристрастни. Най-голямата лъжа, нали, която се продава навсякъде. Няма такива хора. И не е нужно, както казва, нали, в една друга книга, няма свобода на словото и това не е лошо. Нали, в смисъл на Стенли Фиш. Нали, в смисъл, откъде на къде някой се е измислил тая. Да, ние може да се придържаме. Не казвам, че е лошо, нали, като идея да се опитаме да бъдем безпристрастни. Но това е непостижима идея. Имаме много такива непостижими идеи. Бъкани сме в нашите, нали, може би просто не трябва да сме, това, какво трябва да правим. Просто не трябва да сме силно пристрастни. Да, да, да. Не трябва да сме погрешно пристрастни, бих казал. Нали, примерно милостта на президента, който помилва един престъпник, който е извършил огромни престъпни. Но го помилва поради някакви причини. И що е, това е най-вища форма на пристрастност, която може човек да прояви към друг човек. Разбираш, това е милостта. Нали, аз виждам в войната, хода там и казвам, то няма го убия. Откъде на къде? Аз трябва да го убия, нали, трябва да се защита детето. Обаче не го убивам.
Това е пристрастие. И това е най-човешкото нещо, което мога да видиш там. Нали? В смисъл, в тая война, едно от малкото неща, смислени. И в този смисъл, нали, аз не мога да се представя, че той може да е авторитет за някакви факти. И то, нали, като спре да халюцинира наистина, т.е. като му се дадат някакви баба, макар че факт, те са въпрос на интерпретация. Във всички случаи това го доказва цялата пропаганда, цялата, нали, дезинформация и прочее. Но все пак има някои факти, които са по-твърди от други. Не бих казал, нали, че съществуват, но са по-твърди, защото те съществуват в нашия свят. Нали, топката е топка само в моя свят. Иначе е нещо съвсем различно. Сигурно за мравката или пък за един физик, тя няма нищо общо, тя е сфера. Нали. Няма значение. Топката живее в моя свят. Той е свят, аз поделям по някакъв начин свят, който боли и т.н. Всички те неща, за които казах. Така че дори фактите не са обективни. Те са феноменологично. Нали, екзистенциално центрирани към моя свят. Той, това е част от жизнения свят. Така че от тая гледна точка той не споделя моя свят. Той го имитира, знае. Нали, връзките, може да предположи, той, нали, продава някакви фьючерси към моя свят, нали, действително на базата на анализ, но той не е моят свят. Така че, ако някой смята, че това е авторитет, нали, той просто също е излязъл от собствения си свят. Това е точно делегиране на свят вече. На свят, не на воля. Нали, това означава, че съгласен съм с теб, че много хора са го направили вече. Нали, много хора. Защото медиите работят от много години. Нали, точно за това. Да се превърнат авторитет, след това си плаща абонамент за този авторитет. Нали, това са го направили. И за съжаление, наистина го правят много успешно и ще го правят все по-успешно. Да. Не, аз напълно споделям твоя антропоцентризъм, само че той е точно антропоцентричен. Всички тия аргументи ще отидат на кино, ако нашата култура като такава бъде осмислена по някакъв начин. Дохакната, до край. Но аз не мисля така, нали, медиен човек. Не са медиите тези, които... Проблема дойде, когато медиите изчезнаха като пазители на портата, да не кажа портиери, което е правилният превод, но пазители на портата звучи по-драматично. Тогава започнаха проблемите. Когато медията беше като авторитет, който по някакъв начин дори задаваше този антропоцентризъм, който ти така патетично... Коя медия имаш? Много ми харесва. Медията като авторитет, да кажем вестниците. После телевизора, да, защо не и телевизора. Проблема стана, когато всеки стана медия, според мен. Мрежите. Може Маклон да е предрекал тия неща, но аз мисля, че проблема стана, когато медиите отидаха на заден план. И не случайно медиите са още по-назаден план у нас и всички тези проблеми социални са мултиплицирани при нас. Това е моето мнение. Като медиен човек, който се е спасил на дърти години от медиите и може да си приказва отстрани. Да. Не си запретнал ръка в блатото на медиите днес. И като за финал, само да ви върна към нещо. Имаше един епизод на Black Mirror. А, така пак. Те сега ще пускат пак, нали разбра? Щало да има нов сезон. То сега няма да върви, то са вече. Да, то вече имаме доста потегави неща. Смисълто... Ги кажи, кажи. Да, просто сети като още в началото даваше пример за там инфлуенсърката, такава дигитално създадена. Там имаше мисля, че Майли Сайрус беше в един от епизодите, където бяха и направили точно такъв дигитален аватар, нали, който беше практически някакъв AI, който бяха там насканирали нещо. А тя беше там в кома. Тя беше в кома и съответно бяха направили, нали, точно по-добрата версия на този изпълнител, нали, където говорихме за изпълнители. Просто не исках да не го споменам, защото е много хубав епизод в интерес на истината. Има музика на Nine Inch Nails в него, което е много ключово. Както и да е. Там изпълнителя наистина бяха го направили така, че да никой не се уморява, да може да има изпълнения в, симултанно в една брой градове едновременно. Винаги да е най-добрата версия на себе си и така нататък. Обаче, на мен това, което ми остана в крайна сметка от този епизод е, че все пак е било базирано върху нещо, което е... Все пак беше онова аватар. Според мен е разликата между това, което ние описахме до момента, нали, тия... Че има оригинално това, не е симулакром. Точно така. Че беше базирано върху нещо. И не знам колко тежест това ще има във времето. Нали, може да се окаже, че си прав. Нали, наистина ще има рояци, ще има такова голямо портфолио от неща и така нататък. Но според мен е това да е аватар на някой. Първо може да си направим аватар на Джон Малкович или аватар на Еди, какво се така, че да го има завинаги, нали, след като човека почина. Нали? Но изглежда ми, че има някакъв чар, който поне от гледна точка на използване на съдържание, поне аз за себе си така го усещам, нали? Това е субективно естествено, че
Този тип неща са ми доста по-интересни. Мисля, дори да е аватар на някой, на някой конкретен човек, който в момента съществува. Това интересно ми е да гледам. Бих видял какво се случва. Това. Бих видял Тръмп. Нали, как да играе Макарена. Нали, мисъл, бих, разбираш, защото има някакъв залог в цялото това нещо. Разбираш, мисъл... Има някаква реалност. Да, базиране отзад на нещо. Да. Докато е, нали, изцяло симулирано лице. Прямо, представи си актьор да стане успешен актьор, който е бил изначален не базиран на някое, просто е на някакво красиво лице и тъна. За мен това е трудно да си го представя. Водещия на новините в Гърция, си говори. Не прави лапса си. Симпатичен, усмихва се на място. Казва информацията, върши се работа. Може пък някой да е пропуснал да ти каже, че въобще някога е бил измислен. Може Майли Сайрус да не мисля на... Парченце. Така е, да. Едно парченце, което обаче декларира себе си като личност. Това е проблема. Нали, че изкуственият интелект, да, наистина това разпорчетосване, за което си говорихме, е резултат от много дълги процеси. Това не се случва от изкуствен. Изкуственият интелект просто овластява тези парчета с една илюзорност за това, че са цялостни. Нали, че имат душа, бих казал. Айде така да го кажа. Нали, тая нереалност. Нали, те създават феноменологична илюзия за това, че отзад има нещо нереално. Точно толкова нереално, колкото е нереален човешкия живот в своя смисъл. Нали, това е нещо, което ние всъщност хората не работим толкова с реалност. Затова нали, учените си учени, философите, нали, които много правилно не ги присъединяват към учените, нали, но те не се занимават с обективната реалност толкова много. Не, че има някои, които занимават много с това. Не, виждаме. Но все пак, нали, това, което отличава според мен хората, е това, че те не могат да занимават с нереалното. И това е, нали, без да е трансцендентално. Да, без да е трансцендентно, дори айде да не използвам тая разлика Кант, която прави, но без да е трансцендентно, айде. Тоест, това е думичката, която исках да използвам. Така че, нали, за мен е, ето това е голямото предизвикателство. Със сигурност ще успеят да го имитират това нещо, големите езикови модели. Тоест, нали, като ги попиташ, примерно, какво е любов, ще кажа, аз никога не съм изпитвал любов, обаче казват едни така, други така, ето викаш, ще са подравни. Нали? И най-вероятно в един момент ще бъде доста убедително, защото любовта е нещо нереално. Самата любов. Има много реални неща, които се случват покрай нея. Но любовта които са признаци на... е феномен. Нали, смисъл, в този смисъл може само ние да го изпитаме в нашия свят, човешкия. Но със сигурност, да. Изкуственият интелект ще бъде доста по-убедителен, когато овластява парчетата с претенции за цялостно господство върху нереалното нещо, което човека прави досега единствен според мен. Нали, това го отличава от животните, нали, да речем, и от много други неща в света. Нали, защото не единствено. Но, за съжаление, това, което има езиков обрат в философията, разбира се, това, което ни помага да говорим за него, е език и вече той е хакнат. Това е голяма работа. Нали, смисъл, затова е ChatGPT толкова. Той хакна този инструмент, който е ключа към темата, към онова, което прави хората според мен. То това е, нали, твърдението и на Ювал Харари. Нали, че буквално големите езикови модели в момента хакват това, което е човешкото според него. Нали, че, нали, хвана ли си езика, нали, ти диктуваш до голяма степен начин, по който, нали, взаимодейства обществото. Няма да успеете да убедите моите стотици коментиращи под текстовете. Това е измишлятина, нищо подобно не се случва. Да са живи и здрави. Ма ти имаш такива коментари, ми изключи си коментаря. Е, нали, някой трябва да ме чете. Някой да валидира софта. Аз, ето като журналист, така, самодеец, аз съм зависим от алгоритъма. Затова ти казвам, че социалните мрежи са тези, които прецакаха нещата. Защото аз нямам как по друг начин да стигна до хората, ако не се задвижат нещата. Знам, че затова в журналистически, особено факултет, колко е важно да правиш разлика между медии и социални мрежи, но аз смятам, че Макуан говори за медии много по-широко, като посредници. Нали, които посредници включват страшно много други неща вече. Нали, и телеграфа, и какво ли още не е за мен медия в този смисъл. Всяка технология, която пренася комуникация. Нали, това за мен. Така че едно такова по-широко понятие за медия използвам. Нали, не е упрека към журналистите, нали, към традиционните медии. Да. Никой не казва да запалим ФЖМК. Да. Никой не го казва. Но пък... Но ако тръгне... Няма да помогна. Да кажем, това са мас медиите, окей. Мисля, че завършихме на много положителна нотка. Нали, някакси... За факултета ли? Да, точно така. Са живи и здрави хората. Вчера имаше много приятно събитие там, пак за изкуствените. 10 май 2023 година. За тези, които слушат този подкаст, 2700 година. Точно така. За новия голям езиков модел, който ще, нали, прекопае този епизод, за да генерира съдържание за бъдеща. Добре,
освен да благодарим на нашите слушатели и, или зрители, че бяха с нас за поредната ни тема, свързана с изкуствен интелект и съответно философските издевателства на Стоян Ставро. Няма как, някак да не те захапя. Ако искате да помогнете допълнително на разделението, което виждаме в нашето общество, можете съответно да ни подкрепите и финансово. А това може да го направите на racio.bg/support. На среща ние ще бъдем крайни, радикални, както казва Стоян Ставро. Няма да се опитаме да намерим някаква среда, напротив. Ние ще се радикализираме. Ще... Няма да се подравним, точно така. Само не и това. Също така, ако искате пък да се присъедините към това радикално ужасно общество, нали, това може да го направите, ако сте наш патрон в Patreon. Имаме съответно и Discord канал, в който си говорим за прочие различни неща, от наука, през философия, до серия други по-злободневни неща, като, неща като сеене на семена на различни видове зеленчуци, снимки от събития и прочие неща, които са единствените неща, които ще останат в рамките на човечното, нали, когато дойдат трояците на Стоян Ставро. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.